O. Ne genç bir dalcı mı? Добре, към коя пещера отиваме? В момента пътуваме на Криши Клен, ще е пещерата на Касища. Трябва да сеща. Трябва да сеща. Подписва Рама Ян. Йога Батиста. Васища. Батиста. Батиста. Васишта Гуру. Това бил Гуру. Гуру Аврама. Кул Гуру. Ай, тук може би ще се открие някакви вътре. Интересно, как се разпорява. Няма въобще. Е, тук след това гълмай ще се отвори и панорама, добре? Уху. Ето това да се. Там за война. Няма да е пече, има колко малко, като че се влива в голямата река. Но все пак се влива обаче. Not but in hillside. But this side is very dust. Use it? Your air conditioned views. Кабели. Плавам, че ток. Е страшно за това. Ето тук заплаха една от кръстата. Гангата е Кинджа. Това са строителните вещите на работници. Това са къщите. Те са строителните вещите. Зимата живеят в тези къщи. Е, зимата е толкова, защото се дръпам с така. Това камерата си е хубаво нещо. Дори така маничко.
почему все двигатели. И два пистолета. Ну, крутые. Ну, крутые. Сейчас там немножко вот это. Ага, кажется, Only this one days your discount open. Actually, this is not a high height. This is normal height. Baro is a extreme limiting. Problem. Казваше едно време, като че ли айде е било. Беше на Делфи. Какво да е с кръв? Това стига. Това стига. Това стига. Това стига. Това стига.